Заповядайте, деца. Не викай деца. Вие какво сте? Духове ли сте? Не, ние вестници. Вещици ли сте? Призраци. Как се казвате? Много са страшни. Помощ! И мене ме е страх. Вестици сме. Вестиците Дария и Михаила. Много е страшно. Пипки, много е страшно. Ицо, страх ме е от тях. Моля ви, кажете какво искате, за да се махнете. Бомбони. Ние сме добри вещици. Но само ако ни закачаш, ще станем лоши. Ако не ни закачаш, ще сме добри. Ще закача нещо. Искате ли да си ходите вече? Да. Не, ние сме ви приятели. Не, аз такива ужасни, страшни приятели нямам. Аз съм вещица. Много сте страшни, нас ни страх. Моля ви си, вървете си. Няма да ви задебе. Вие ядете ли човешко месо? Да. Не, ние ядем само лисичи и кози. Ние само ядем лисичи. И шоколади. Да, и бомбони ядем. Ма на